Време е за интервюто от утре, ако не и от днес. Започва традиционното пътуване за коледните и за новогодишни празници на хиляди хора в страната. Какво е добре да знаят, за да бъде пътуването до крайната им дестинация някъде в България или в чужбина, приятно, вместо напрегнато, дълго и с всевъзможни проблеми. Очакваме информация и съвети от главен инспектор Лъчезар Близнаков от Пътна полиция. Здравейте и добре дошли. Първо, винаги в петък, след обед, движението на излизане от големите градове, най-вече от София, е натоварено, но утре се очаква да бъде особено натоварено. За да не тръгнат хората изнервени от големия град и от София, какво ще направи Пътна полиция? Как ще помага, как ще регулира, за да бъде нормално сравнително излизането? Традиционно по коледните новогодишни празници отчитаме може би най-високия трафик, най-висока интензивност на трафика през цялата година. Да. Затова сме се и подготвили доста сериозно. Как? Абсолютно целият състав на Пътна полиция ще е на терен, за да може да се получат нещата нормално, да помогнем на гражданите да се изнесат от столицата, понеже споменахте за столицата. В столицата организацията е следната. Всички светофари се управляват от Столична община. Има център за управление на трафика. Те следят трафика чрез камерите. Нашите колеги от полицията са на място. Също сме в постоянен контакт с тях, с центъра. Всички изходни точки на града. Точно така. Те управляват светофарите на ръчен режим, когато е натоварено движението. В случай, че не достига капацитета и не се справят самите светофарни уредби, ние им подаваме сигнал, изискваме от тях да преминат на жълта мигаща светлина и преминаваме автоматично към регулиране вътре в кръстовището. Разбрах. Съвсем накратко ще дадете ли съвет на хората да изчакат да мине час пик между 4 и 6 след обед и тогава да тръгват, или когато и да тръгнат, вие ще помагате? Ние ще помагаме при всички положения. С точен час, кога ще е най-натоварено, не смея да се ангажирам, и такива прогнози биха били несериозни като цяло. Прегледах прогнозата за времето в страната през следващите дни, коледните празници, чак до нова година. Няма нещо страшно, което се задава, няма тежки снеговалежи, няма да има бури и така нататък. И все пак, къде хората да имат едно на ум? В планината, проходи, къде да внимават, за какво да внимават? Да, ние също следим прогнозите, не се очакват някакви сериозни промени в времето. Но нека да знаем, че сме в зимния сезон, така че рано сутрин в планинските райони, утре започва зимата, в усоените места винаги трябва да сме внимателни. Винаги може да ни поднесе изненади сезона, пътя респективно, и да попаднем в неприятна ситуация. Сега, няколко въпроса от зрители. Там, където се очакват задръствания, пак ли по-нетърпеливите ще минават през аварийната лента, докато всички останали чакат, и това ще остане без санкция, запетайка, както обикновено, цитирам? На тези конфликтни места, на които очакваме да се получат такива събития, именно за автомагистрала Хемус говоря, в момента знаете, че се извършват ремонти на два тунела на автомагистралата, там очакваме образуване на колони. Съсредоточили сме полицейски сили, които няма да допуснат подобни неща. Всички усилия на полицейските екипи в тези дни с натоварения трафик ще бъдат насочени именно към тези водачи, които не се вписват в нормалния трафик и в нормалната пътно-транспортна обстановка. Това е важно. Всички, които проявяват неуважение към останалите участници, които търпеливо изчакват, ще бъдат извеждани. Спрямо от тях ние ще приложим в максимален обем полицейските си правомощия. По-нататък, за тези, които напускат за празниците страната, хората питат, ще има ли проверки на КПП-тата и при неплатени глоби от Пътна полиция ще трябва да ги плащат на място, за да продължат пътуването си зад граница? Както споменаха по-рано колегите от Гранична полиция през деня, те са осигурили работа на максимален брой гишета по граничните пунктове, така че да не се образуват задръствания от леки автомобили. Глоби ще се връчват, но при индикации, че това затруднява преминаването на гражданите, те ще преустановяват тази дейност. Още един въпрос, свързан с това. Ако ви изпратят глобата в Viber, много хора са започнали да получават така информация за глобите си, означава ли, че в момента на отваряне на съобщението това е равносилно на връчване? Този SMS има само информативен характер. Важно е да отбележим, че има добросъвестни хора, които не се плашат от глобите, а искат да знаят, че са глобени и по най-бързия начин да си уредят нещата, да си понесат наказанието, да си заплатят дължимото и да са спокойни.
ще има ли достатъчно екипи, за да не се чака дълго за преминаване през КПП-тата на страната? Както споменах, да, от гранична полиция имаме уверение, че достатъчен брой служители ще работят, така че да се обезпечи максимално пропускливостта на пунктовете. Знаем традиционно, че ще ни проверяват за алкохол и за наркотици, но пък тази вечер видях в новините шипове, и то ново закупени. Толкова неспокойни шофьори ли има в България, че се наложи закупуването на нови шипове? Знаете, основната причина за тези шипове е съвсем друга. Това са гонките с мигранти, неподчинения на недобросъвестни водачи. Това е основната им цел. 1300 такива устройства са закупени от полицията. Но като казахме за технически средства, данни, статистика, искам само да споменем данните за пътно-транспортния травматизъм на миналогодишните коледни празници. Да, това е важно. Когато само за 6 дни загинаха 16 души. Нека тази година да бъдем малко по-разумни, по-толерантни и да не ставаме част от статистиката в много тази добър част. Много добър съвет. Главен инспектор Лъчезар Близнаков, благодаря ви. Весели празници на всички. Лека вечер.